Ježke, tuk je Viktorij Vexel, a bila bi v Sofija. Še poznam še koga. Od kada ješ te dole u oko? Kada? Ni desnimo sega. Sega ne desnimo. Едно и също не... Хора, сложих видеоклипа. Хора, да знаете, че пуснах видеоклипа на пауза да изчекам малко време. Чакай да видим колко време остава. Една минута. Ето идва хора. Да, да. Вижда се. Не, в 6 часа на път се струва. Ма гледай, гледай, ти не си имаш нещо, гледай телефона си. Качвай се вътре, ще снимам. Качвай се, няма, обхвани батко се за ръка, чули? Хайде.